Ето тук пък какво е готино кръговото с някакви танцуващи такива, ама топа не се скива. Село Конфоленс, тук гледам, че има магазина, ама дали бачка влизат коли. Що 25 сега? Тук има забрана за камиони. Къде е това машина, не е ясно. Няма значение, подминахме го. Това си нищо не се вижда от този джам. Значи готино е селото, ама не знам що не се ския. Ах, ай, ванната. Ай, весело и умната.